Здравейте, днеска ще ви покажа как се прави пистън врата. Това ще бъде първият ми епизод, защото... Нали, сега... Първият епизод... Защото не е снимал, само аз снимах и реших да му помогна с колажа в YouTube и за Frapsa и той да се развива както мене. Бях си направил регистрация 2010 година, но тогава не бях снимал. Ако ще ме питате кой най-често гледам, това са Venom 961, Владик Спарко и Little Lion Crew. Да, Little Lion Crew, защото те всъщност са хубави, наистина хубаво снимат. И сега ще започнем първо с материалите. Вие може да се изберете, но... Нека вижте, защото и аз малко се пообърквам. Аз ще използвам стъкло. Не стъклен панели, защото те не стават. Не знам преди как са ги правили, ама вече не стават. Някак се от подобрението на... Да, и когато се правят с Frapsa дълги клипове, много големи стават и малко трудно се качват в YouTube, в Xbox не може да ги конвертирате. Да, то е гадно. Сега ни трябва ти... бутала. Ето лепка бутала. Отдавна съм правил пистани. Да си помисля... Да. Ето, сигнална плоча. И това е. Сега започваме. Сега тук слагате така две. Такива. Ето, виждате. Ето, виждате. Тук така. Така. Ето, виждате. Сега тук слагате... Такива може да сложите каквото си искате, но пък някой път ни приемат кабел столна. Слагате тук такива. Шарат. Сетите какво ни трябва? Още червенофаклена, такова червенокаменна факла. Извиняйте за това. Вау! Просто, защото се сети сега и се взриви главата ми. Копаме две така. Така, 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 така. Гледайте на къде копаете. Защото кабела... И ви предупреждавам, ако си играете много с кабела, факлата отива. И затова аз препоръчвам да не си играете много. Ето. Да не правиш дълги клипове с Frapsa, защото клип около 3 минути 4 става 2 гигабайта, което е си една игра да си изтегля и да играе. Много тъпа наука. Ето. Аз говоря за писта на Дени. Какво? С Frapsa нали снимаш, бе? Да. То повечето професионалисти с Frapsa снимат. Много ясно. Да, защото той пък най-хубаво снима. И това беше свързването. История хора. Да, човека си прави това. Очаквайте втория епизод, защото ако направим този епизод поне да е дълго 5, 6, 10 минути. Той е готово и сега всъщност. 11, това ще е много голям епизод, който ще си кача половин час. Много. Сега готови сме, това беше от мен. Радвам се, дано съм ви помогнал. Довиждане.